Този репортаж достига до вас със съдействието на Продерма. Здравейте, скъпи зрители на Code Fashion TV. Аз съм Антон Узунов и се намираме в град Варна, в морското казино. Мястото, което за поредна година е домакин на фестивала на модата и красотата. Ще видим редица дизайнери и модните тенденции за сезон лято 2019. Останете с нас! Компанията на Мира Матеева, жената, която за поредна година кара морското казино да оживее. Здравей, Мира! Радвам се, че съм в твоята компания. За 13-ти пореден път организираш това прекрасно събитие. Какво е усещането? Здравей, Тони! Здравейте и вие, зрители на Code Fashion TV, нашия основен медиен партньор тази година. Усещането е, все едно го организирам за първи път. Винаги има вълнение, емоция, невероятно много труд и усилия, но важното е аудиторията тази вечер да види нещо наистина прекрасно. Тази вечер ще посрещнем 13 бранда на подиума. Каква е твоята тайна да селектираш тези прекрасни дизайнери и колекции? Какво ще видим тази вечер, защото ти имаш наблюдения? По традиция, фестивал на модата и красотата дава поле за изява на различни модни брандове, не само български, но и чуждестранни марки. В рамките на две вечери ние представяме дамска, мъжка мода, от кутюр, мода за деца. Ще видим и най-малките модели на модна агенция V-Fashion Group. Тази година селекцията е много интересна, тъй като Варна Мол, които са наши основни партньори, ще представят за първи път ексклузивно за България, т.е. на българската аудитория и на модния подиум, 4 световно известни бранда, които са турски брандове, за мъжка, дамска и детска мода. И всъщност това наистина така дига летвата и нивото на формата тази година. Разбира се, има и много интересни дизайнерски колекции, бутикови рокли, булчински. Общо взето една палитра от разнообразие за всеки вкус и стил. Разкрий ми кой е дизайнера на твоята рокля, защото тя е уникална. Значи, дизайнера на тази рокля е един много известен турски дизайнер, тъй като аз съм фен на Истанбул, на почивки в Анталия и обожавам шопинга там. В момента наистина ме хващаш неподготвена, тъй като турците имат много странни имена, но турски много известен дизайнер специално е купена за първата вечер на фестивала на модата и красотата. Но по традиция си имам личен дизайнер, който ме облича. Това е едно изключение, което правя сега. Утре вечер ще ме видите в тоалет на моята любима дизайнерка Стойка Новкова. Нещо уникално е подготвила за мен специално. Не се и съмнявам, ти винаги изглеждаш уникално, така че ти пожелавам едно ударно начало и да видим какво сте ни подготвили. Много благодаря. Благодаря за това, че вие сте част от всичко това, което правиме ние. София да дойде във Варна, екип като вашия, това наистина много ни радва. И общо взето си пожелавам всяка година да имаме такова страхотно партньорство и всичко да мине гладко, да няма дъжд. Бог да е с нас. И това е. Благодаря още веднъж. Благодарим и ние за поканата и нека да се впуснем в вечерта на модата и красотата.
Намирам се в компанията на Ирена Велковска, дизайнерът на Estrella Couture. Здравейте! Радвам се, че съм, както казахме, във вашата компания. Кажете ни какво очакваме тази вечер от вас. Видяхме, че имате зашеметяващи рокли с уникални материи. На какво заложихте през лято 2019? Лято 2019 е огромното ни вдъхновение и заложихме на добрия вкус на българската дама, т.е. че тя ще оцени материите, ще оцени визията, ще оцени детайлите и най-вече конструкцията, защото за нас е изключително важно една рокля, освен че трябва да бъде много красива, трябва да бъде изключително удобна за носене. Избрахме този фестивал във Варна за първото представяне на марката пред българска публика. Кои са цветовете, които ви вдъхновяват това лято? Какво преобладава във вашата колекция? Защото видяхме, че има паети, има блясък, има брокат, има цветове от природата. Така. Значи преобладават червено, синьо и розово. За мен това са цветовете, около които може да се завърти цял един гигантски облак от палитри. Имаме наистина доста блясък, но мисля, че е в доста така умерени количества и много внимаваме да не прекрачиме крачката от красивото и елегантното в нещо по-различно. Много ви благодаря и ви желая успех. Благодаря ви от сърце. До мен е Габриела Кирова, мис България. Здравей, радвам се, че съм в твоята компания. Хващам те почти в момента, в който да те преоблекат в някоя прекрасна рокля, като тези зад мен. Какво е усещането за поредна година да си част от този фестивал на модата и красотата? Усещането е страхотно. Това е един от най-хубавите фестивали в България и смятам, че всяко достойно момиче и модел би искало да бъде част от тази голяма сцена. А добре де, застанали сме пред една от най-хубавите колекции, мога да кажа тук. Коя е твоята любима рокля? Тази, която ще нося, разбира се. Значи тя не иска да ни я покаже предварително, ще я видим на подиума. Какво е усещането да си вкъщи, да дефилираш, да усещаш морския бриз? Усещането е страхотно, особено когато лятото е в разгара си. Мисля, че тази вечер зрителите ще се насладят на един грандиозен спектакъл и на тези прекрасни колекции, както вече ти каза. Много ти благодаря и ти желая успех. Благодаря ти. Анахит Николян, дизайнерът на модна къща Тианда. Предполагам, вярно го казах. Точно така, много вярно. Виждам, роклите са ви уникални. Тук виждаме една много по-различна стилистика, отколкото при вашите колеги. Каква е тайната толкова години да сте на пазара, доколкото знам повече от 23 години? Точно така, аз съм после 23 години на пазара. Тайната ми е поправката любов. И то с огромни дози. Просто, когато създавам, творя нещо, влагам част от душата ми. И затова роклите се получават толкова нежни и красиви. Да ни звуча нескромно, извинявам се. Какво ви вдъхнови този сезон да заложите, както виждам, на 3D дантелите и на разкроения силует надолу в роклите?
Ами по принцип във всичките ми модели няма значение дали са разкроени, 3D дантели или каквото е, вдъхновението ми е музиката. То е, когато пускам някаква класическа симфония или опера, то сама вътре ми идва отгоре, нали, какво да рисувам, как, какви материи да избирам и представам дамите, които се обличат роклите. Изключително, ето един дизайнер, който си призна, че неговото вдъхновение е операта. Какво е чувството да бъдете на фестивала на модата и красотата? За първи път ли участвате? Не, аз години наред, доста отдавна съм участничка на организацията, в мероприятието по-точно. Има много пъстри нюанси в фестивала и това също ми дава част вдъхновение и затова в момента съм тук. Много ви благодаря и предполагам ще се представите наистина на ниво. Да, благодаря и аз на вас от сърце. До мен е Десислава Симеонова, главният дизайнер на бутик Анабел. Здравейте, радвам се, че съм във вашата компания и до вашите прекрасни рокли. Какво е усещането да бъдете част от фестивала на модата и красотата? Страхотно е усещането, вече за трета година участваме, много хубаво, много гости има тук, представлението сигурно ще бъде разкошно, много позитивизъм, много хубави емоции, които са неповторими. На какво сте заложили във вашата колекция за летния сезон, защото виждаме ни наистина красиви, много свежи мотиви, дантели, цветове? Това е една много-много малка част от моята колекция. Имаме страшно много модели, но в момента ще представя 10 модела. Три официални и останалите са булчански. Заложила съм на по-големи пишни рокли, рокли от две части, с много ръчна изработка, с много дантели, много инкрустации, италиански дантели. Кажем на нашите зрители. Много живот в моделите и много-много труд и любов, което е най-важното. А какво ви вдъхновява? Вдъхновяваме, как да ви кажа, може би вдъхновяваме мечтата от толкова-толкова много малка да се занимавам с това и това е едно изключително щастие и зареждащо постоянно. Много ви благодаря. Се чувствам щастлива. Да. Наистина е едно много хубаво интервю с една прекрасна дизайнерка. Желая ви успех. Благодаря на вас също. Всичко най-хубаво. Мирам се в компанията на една прекрасна млада дама. Здравей. Как се чувстваш облечена в тази рокля? Чувствам се добре. Чувствам се прекрасно. Роклята е страхотна, както и обстановката тук. За пореден път участваш в модния форум. Какво е усещането? Ами усещането е много вълнуващо. Самата обстановка и всичките тези хора като цяло ме предразполага да се чувствам точно в комфортната си зона, понеже модата е естествено моето най-голямо хоби и любов. Еми, много ти благодаря и се радвам все повече красиви млади дами като тебе да бъдат на подиума на този форум. Благодаря ти много. Too much.
Варна 2018 година, Михаела Йорданова. А вие гледате Code Fashion TV. До мен е Михаела Йорданова, победителката на Мис Варна 2018. Здравей, Миша, радвам се, че съм в твоята компания. Часове преди фестивала на модата и красотата. Как се чувстваш? Не за първа година участваш, доколкото знам. Да, много добре се чувствам и аз се радвам да те видя. Участвам за поредна година. Много се вълнувам, както всеки път. Все пак това е тръпката, когато си на сцена. Прекрасно е. Какво е чувството да дефилираш и да усещаш морския бриз? Ами, чувствам се, все едно съм си вкъщи. Все пак аз съм си от Варна и това, че има възможност да направим това ревю навън, точно до морето, е прекрасно. Какво е мнението ти за тенденциите за 2019-та? Видяхме много различни колекции. Какво на тебе най-много ти допадна? Ами всички колекции са много добри, много ми допадат. Определено са още по-прекрасни от миналата година и все повече продължава да се развиват, очевидно. Много ти благодаря и ти желая едно прекрасно лято. Благодаря ти. Здравейте, аз съм Даяна Вълчева, а вие гледате Code Fashion TV. Както знаете, ние сме във Варна. Лято, топло е, морето е пред нас, абе всичко е както трябва. Здравей, Даяна, радвам се, че съм в твоята компания. Това е един от най-хубавите варненски модели. Много пъти сте я виждали на подиума на София Fashion Week. Как се чувстваш, че днес ще дефилираш, както се казва, в къщи? Добре се чувствам, спокойно, уютно и свободно. Какво да очакваме от тебе това лято, защото знам, че ти участва в доста модни проекти. Очаквай неочакваното. Ами в такъв случай ще я следиме и знаете къде да я следите. Здравейте, аз съм Диан Христов. Гледайте Code Fashion TV и се наслаждавайте. До мен е Даян Христов, един от най-популярните ни български модели. Здравей, радвам се, че съм в твоята компания. Здравей. Как се чувстваш като част от това модно събитие? Чувствам се супер, както всяка година. Атмосферата е страхотна и така очакваме с голямо желание да започне ревюто. Какви са впечатленията ти от годините? Как мислиш, варненската публика все по-любознателна ли става към света на модата? Ами надявам се да става, защото такива събития не се случват много често, а всъщност това е едно много хубаво събитие, което дава настроение, дава хубави моменти на всички хора, красота, изящество. Така че те трябва да са доволни, че все още има такива събития и могат да се радват и да се наслаждават. Много ти благодаря и ти желая хубаво прекарване тази вечер, освен работа. Да, благодаря и на вас. Лека работа. Здравейте, аз съм Жаклина Братанова, гледайте Code Fashion TV. До мен е Жаклина Братанова, която доказа факта, че варненки са едни от най-красивите жени. Здравей, радвам се, че съм в твоята компания. Какво е чувството да бъдеш част от този невероятен спектакъл на модата и красотата? Чувството всяка година е невероятно. Наистина това е едно от най-красивите събития във Варна. Може би единственото на такова ниво. Наистина нивото е световно. Всяка година е чест и удоволствие. Добре, а каква е тайната да сте толкова красиви тук във Варна? Грижат се добре за нас и морския климат така не се отразява.
А, виждате ли, като искате да бъдете красиви, ходете на море. Точно така. Добре. Имаш ли любим дизайнер тук? Да, много харесвам детската мода, която е за майки и деца всъщност, с еднакви туалети, GNC, как се казва. Те участват, мисля, че вече за втора поредна година и роклите им са уникални. Много ти благодаря и ти желая успех. И аз ви благодаря. Съм в компанията на две прекрасни млади дами. Момичета, как се чувствате на това уникално събитие? Страхотно. Много ни хареса и много се радвам, че ни поканиха. Кой е любимия стил на дрехи, който обичате да носите? Вечерни рокли или бански костюми? Вечерни рокли повече. Да, вечерни рокли. Какво ще пожелаете на този уникален форум за напред? Аз ще пожелая да идват много повече хора, да ни гледат, да има повече модели. Всички сме красиви, всички сме уникални, всички да ни се радват и това е. Абе, до година си намерихме представителка, която да държи този микрофон и да води следващия репортаж на това събитие. Искам да ви кажа, че в момента се чувствам изключително добре, защото съм в компанията на три млади дами. Здравейте! Как се чувствате? Добре. Как се казваш? Симона. А ти? Клаудия. А ти? Хризи. А за първи път ли участвате на този фестивал на красотата? Не. Не, за втори път. Не. Ма вие сте много хубави. А какво обичате най-много да носите? Дълги рокли или къси? Дълги. И двете. А ти? И двете също. А кое... А какво си... какви си мечтаете да станете като пораснете, голями модели ли? Или нещо съвсем различно? Може би модел. А ти? И аз модел. А ти? Ами аз може би нещо друго, като ветеринар или лекар. Ехе. А кой е любимият ти дизайнер? Не знам. А на теб? Не знам. А ти имаш ли? Не. А чували ли сте за Карл Лагерфелд, за Шанел, за Балмейн? Да. За Шанел, да. А ти? За Шанел. Ето, виждате ли, че Шанел е 1000 години на пазара? А добре, какво ще пожелаете на всички тези прекрасни хора, които виждате тук и на вашите връзници? Ами да се справят перфектно и да носят най-красивите рокли, които тук са само най-красивите рокли, други няма да намерим. А ти? Ами да знаят, че като порастат, може би станат едни от най-добрите и може да спечелят нещо. Какво да спечелят? Ами, например, Мис Варна или Мис България? Ето, една кандидатка си имаме тук. А ти какво ще пожелаеш? Да следват мечтите си и да са живи и здрави. Ами, искам да ви кажа, че се почувствах на възраст, колкото тяхната. Така че, хайде, ще видим как ще дефилирате. Благодаря. До мен е Милена Петрова, дизайнера на марката Love Lolly. Здравей, Милена. Радвам се, че съм в твоята компания. Какво си подготвила да представиш пред варненската публика на фестивала на модата и красотата 2019? Значи, това са дрехи, които са били на София Fashion Week. Вече са видели сцена и публиката ги е видяла и отново ги представям тук. Какви са тенденциите, които налага твоята марка? Ами, дрехите са свободни, материите са естествени и комфортни. Много ти благодаря и ще следиме твоето представяне с интерес.
Този репортаж достига до вас със съдействието на Продерма.